Замислял ли си се къде отива обелката от банан или сърцевината на ябълка? Вместо да гният на сметищата, те могат да се превърнат в богата на хранителни вещества почва чрез компостиране. Компостирането е природната система за рециклиране, превръща това, което наричаме буклук, в нещо ценно за растенията и градините. Когато хранителните отпадъци попаднат на сметищата, те произвеждат метан, вреден парников газ. Но компостирането може да намали отпадъците от домакинствата с около 30%. А е лесно. Просто хвърляш хранителни остатъци и градински отпадъци в контейнер и оставяш природата да се свърши работата. След няколко месеца получаваш тъмна, ронлива компостна маса, която растенията обожават. Тя дори може да увеличи добивите с до 20%. Компостирането не е нещо ново, датира още от древността, а днес страни като Германия компостират над 60% от органичните си отпадъци. Като се включим в компостирането, можем да намалим отпадъците, да подобрим растежа на растенията и да направим земята по-здрава. Просто, ефективно и полезно за планетата.